Казвам се Николай Дончев и съм тук заедно с моите колеги Василиса Кирилов и Никола Дърпатов като фен на ЦСКА. Ние не сме авторизирани от нито една организация, била тя Сектор Г, Офанзива, Animals, клуба ПФК ЦСКА. Ние сме тук като представители на тези неорганизирани стотици хиляди, а може би и над милион фена на ЦСКА, които вече повече от половин година са в една драматична обстановка. Имаме предвид това, че никой не знае какво се случва с ЦСКА, какво е бъдещето на този клуб. И ние решихме да вземем нещата в свои ръце, защото ЦСКА, заедно с Левски София, казвам го пред всички, е национална ценност. ЦСКА е най-успелият български футболен клуб и ние не можем да оставим съдбата на клуба в ръцете на, как да кажа, на случайността. Ето затова ние се организирахме, тук сме тримата, всеки има своята автобиография зад себе си, всеки има своята работа в живота си. Ние решихме да отделим своето време и ще го правим и занапред, повярвайте ми. За да търсим истината, не за миналото. Поне така започна нашата среща, заедно с уважаваните представители на Футболния съюз, за което благодаря от наше име, за това, че те отделиха време, енергия и проявиха желание за тази среща. Ние ще продължим да търсим правата си като фенове, защото единствено, което ни води, е любовта към този клуб. Нищо друго. Любовта и визията за бъдещето на ЦСКА. От цялата среща генерален извод е това, че БФС, и аз се обръщам тук към феновете на ЦСКА и ще помоля да не бъде изрязвано и да не бъде монтирано от камерите, няма негативна настройка, няма заговор срещу ЦСКА, няма задкулисие. Това беше обяснено. Иска ми се като позитивен човек да вярвам в това. Надяваме се, че това е така, защото срещу мен седяха джентълмени. Срещу мен седяха мъже. Друг е въпросът, по кой път ще тръгне нашия клуб, управляван от господин Гриша Ганчев. Дали той ще приеме пътя на синдик с оздравяване на старото дружество или ще ни слее с който и да било друг български отбор от новия сезон, това лежи при него, при неговите адвокати и ние не сме говорители в никакъв случай на Гриша Ганчев. Ние искаме и затова сме тук и ще го повторили и потрете. ЦСКА да бъде, а ЦСКА ще го има. Това беше обяснено и горе, това ни беше обещано днес. Надявам се тази дума да остане не само в времето, а и за в бъдеще, че няма как ЦСКА да изчезне. Няма как. Ние сме милиони хора, които обичаме този клуб, държим на него, ние възпитаваме децата си в любов към този клуб, нямаме нищо против другите клубове, надявам се и те да нямат нещо против нас. Виждате какво се случва в А-група, колко е интересна в момента в кавички, без ЦСКА. Така че, много моля, обръщам се и към медиите, може би от името на всички нас. Бъдете по-толерантни в този труден момент. Нас ни боли, хора. Нас ни боли. Не искам да го причинявам на никой. Много от вас са от Левски и на тях може да се случи. Много е важно. Новината е от днеска, може би да обобщим, е, че ЦСКА ще продължи да бъде футболен клуб и ще го има. Лично на мен като фен ми се иска това да бъде с клуба, който е официален наследник на история и традиции. Но уверявам ви, и не мисля само аз така, мисля стотици хиляди хора. Ако трябва да се спасим и трябва да ни има, ние ще приемем всяко едно решение на Гриша Ганчев за сливане с един друг отбор, независимо дали организираната част от агитката на ЦСКА или от други привърженици не го приемат. Защото едно такова решение ясно е, че ще доведе до едно разделение. Ще има хора, които припознават новия клуб и други, които не го припознават. Тогава всеки трябва да поеме по пътя си. Време разделно.
За съжаление, това са реалностите и ние трябва да изберем по-малката злина. Години наред в тялото на ЦСКА са се впивали паразити и кърлежи. Не искам да казвам имена, това го знаем всички ние. При различните управления през последните 15, минимум 15 години, в края на краищата, в момента е започнато едно професионално казано обезпаразитяване. И това нещо ще продължи. То няма да стане само в ЦСКА. Няма как един чист и прозрачен клуб да съществува в едно първенство, където има съмнение за недоизказани неща зад кулисие. И точно това беше нашето желание към БФС, в лицето на говорителя също. Нека да има повече и по-интензивен диалог. Нека да има контакти с други фенове на ЦСКА, избрани на случайен принцип. Нека да поддържаме разговора на ниво, за да не се стига до излишни скандирания на армията, да не се стига до различни квалификации в медиите и до това хората да не знаят какво става с любимия им клуб. И ето, затова аз много вярвам, че днешната среща беше изключително полезна.